Освен, драги зрители, че един от най-засегнатите сектори на българската економика от пандемията, от комина, така образно казано, на къщата, народния туризъм, започна да излиза пушек. Градусът на напрежението се покачи след като някои организации от бранша внесоха искане за оставката на ресорния министър Николина Ангелкова. В същото време с нощи Министерството на туризма предложи две групи мерки за туристическия бизнес и призова за обединение и солидарност за тяхното осъществяване. От Варненската туристическа камара са изпратили писмо до министъра с предложения за справяне с кризата. Какви мерки предлагат от Варненската организация и ще бъде ли спасен туристическия сезон у нас? За това ще говорим следващите минути от предаването с председателя на Варненската туристическа камара, господин Илин Димитров, който вече е на пряката ни телефонна линия. Добро утро, господин Димитров. Христос Воскресе! Наистина Воскресе. Добро утро на вас и вашите зрители. В момента българският туризъм е изправен пред доста сериозни изпитания, породени от пандемията. Вече започна да се усеща и напрежение в сектора, след като вчера стана ясно, че определени организации в нас са внесли искане за оставката на министър Николина Ангелкова. Какъв е вашия коментар в случая, вашата позиция и на Варненската туристическа камара? И според вас оставка на министъра би ли решила проблемите в сектора в тази ситуация? Варненска туристическа камара е обединяващо звено на много организации. И някои от тях подкрепят оставката, но в болшинство ние смятаме, че макар министерството да закъснява в реакцията си, все още не е време да се иска оставка, тъй като към момента имаме кризов момент, кризисен момент имаме и трябва да се действа решително. А за оставки ще се мисли после, дали трябва или не, когато бъде преодоляна тази криза. Това е нашето мнение на большинството от управителния съвет и членове. Затова ние излязахме с една декларация, която иска да подпомогне, да бъдат приети мерки, които да подпомогнат бизнеса, но не в финансов аспект директно на държавата, а ние искаме да се бъдат приети мерки, които да ни помогнат да работим повече и по-добре. Т.е. ние не искаме средства, тъй като вече има много писма за това и доста колеги от други браншови организации. Борда по туризъм, БХРА, всичките писаха писма с много мерки. Нашето писмо е насочено от гледна точка на това, че ние изискваме и искаме възможност да бъде помогнато действието на бранша, самото опериране. И това са четири мерки, които са, мога да ви кажа, мерка. Да, ще бъде интересно да ги чуем и да ги обясним подробно все пак. Да, първата ни мерка е да се извърши широка реклама на страната като една от слабо засегнати от пандемията. Тъй като виждате какво става в Италия с десетки хиляди починали, ние все още да благодарим на щаба и на Господа, светли празници, все пак имаме много ниско ниво на смъртност. И това искахме да го съобщим на Европа. Другото, което е пак по тази мярка, считаме, че е целесъобразно Министерството на туризма да подготви писмо и заявление за текущото развитие на страната и готовността на държавата и бранша за посрещане на туристите. Тъй като всеки един от нашите партньори тук в България постоянно бива питан от своите партньори в чужбина каква е ситуацията, готови ли сме за сезона, какво се случва. И всеки един отговаря. Нашите хотели в действителност имат готовност и ресторанти и барове да поемат туристопоток, но би било добре това да бъде изнесено от Министерството като официално писмо за всичките ни партньори. Нещо от рода на готови сме за вашите туристи, ще спазваме високи стандарти на хигиена и така. Това искаме от тях, както и към тази точка е да ни изготвят регламент, който да бъде много детайлен и точен относно дезинфекция на помещенията, относно механизъм, по който ние можем да пазим нашите туристи. Това трябва да излезе от Министерството. Да, като регламент. Заговори се за зелени коридори за автобусен туризъм с съседните ни държави. Да, това също е много важна точка, тъй като самолетите по никакъв начин не са единствения възможен туристически транспорт. Става въпрос главно за държавите, които са близо до България, като Полша, Украина, Молдова. Почти половината от полски туристи, идващи в България, пристигат с автобуси. Голям делът е на автобусни туристи от Словакия, Молдова и Украина. Идеята ни е
да се качат контролирано туристи от определено място и директно да пристигат в България. Като няма досег с заразности или по пътя и бъдат, ако се спира някъде, то да бъдат така наречени зелени зони паркинги. Тоест знае се, че там няма зараза, дезинфекцирано е, няма срещи с други хора. И така се цели да се ограничи разпространението на заразата. Тоест да идват чисти туристи в нашата страна. Да. Също не знам дали това е във връзка с това, но за фри сертификатите, така наречени. Пример беше даден за Турция и Гърция. Да обясним всъщност какво представлява това и доколко приложими са у нас. Да, това е една новост, която от няколко дни се дискутира. Специално за Испания и за Турция се водят COVID фри сертификати. Да. Това означава тестване на дадената дестинация. Тоест, ако един затворен хотелски комплекс, бъдат тествани всичките, нали, говори се, че ще бъдат все по-добри и по-добри тия тестове, които се правят, като се вдига процента самия генерал Батъвчевски, оказан точността им. Ако бъдат тествани и контролирани служителите в този комплекс и туристите биват тествани при излитане, т.е. непосредствено преди излитане, може би ден, и те също нямат някакво носителство на COVID-19, то тогава може да бъде издаден сертификат на базата на HACCP или на ISO, да, дори, за COVID-фри зони. Това ме навежда и на друга мисъл, тъй като заговорихме за Турция и за Испания. Гърция искат да правят зелени паспорти. Да. Това също дава възможност да се пътува. Това е един преглед, който се прави в страната по происход, специален, с тест и така имаш медицинско и можеш следващите 14 дни или 30 дни, тя ще се прецени още да зародиш това нещо, да отидеш и да посетиш курорта. Като всички държави говорят за сезон около юли до края на септември, ако е топло, то средата и края на октомври. Ние имаме мярка, която бихме искали да преразгледа Министерството спрямо визовия режим по отношение на Руска федерация, Република Турция и някои арабски страни. Това е много деликатен въпрос, наистина. Говори се от няколко години за него, но бранш е категорично, той е единен и хомогенна маса, която иска тези визи да бъдат облекчени. Тъй като Турция е една огромна държава и е много близо до нас. Това са 400 км от Истанбул, който е 18 милиона, то Бургас. И съответно 500 и няколко до Варна. Тоест те с автобусен и с автомобилен транспорт могат съвсем спокойно да идват от Истанбул хора. И Одрен и така нататък. И ако бъде преразгледана тази политика, тъй като в момента са акредитирани определен брой фирми и през тях става това, като те са съответно. Имат и такси, нали, които начисляват и става просто прекалено скъп самия пакет за турските граждани. И ние коментирахме дали да ни бъде визъл на райвал, т.е. когато пристигне туриста, например на един Тайланд, примерно. А когато си на летището, те ти удрят печат с паспорта, с виза, плащаш на място и влизаш. Няма нужда да чакаш 5-7-10 дни да ти бъде издадена до месец. Тази виза всичко става много по-бързо, много по-лесно. Да. Самите туристи от Турция и от Руска федерация, някои арабски държави, тъй като хазарта тук е добре развит, те не могат да отидат кой знае къде, тъй като ние не сме част от Шенген. Дори това ни облегчава в нашето решение, с нашата виза, която може да им бъде издадена. Със сигурност са така интересни идеи. Те входирани ли са вече до Министерството? И предвижда ли се провеждането на конференция с участието на всички браншови организации, на която да бъдат обсъдени абсолютно всички мерки и предложения? Ние три организации от региона ни подадахме тази декларация. ВАСТА, ВАРХ и Камерата. Да. Предвиждаме конференция, ако от Министерството, разбира се, проявят инициатива, тъй като бихме искали да направим онлайн такава среща. Разбира се, ще поканим абсолютно всички организации, които са заинтересовани тук в региона. И те се трупат проблемите. Но се трупат и възможности. Сега в тази криза, в този кризов момент е, може би, най-доброто време да се вземат по-радикални мерки. Тъй като бранша разчита на това министерство и ние, както виждате, не сме искали оставка, искаме подкрепа. И, нали, надеждата ни е това да бъде видяно и да помогне за активизиране на тия процеси. Другото нещо, което нас ни вълнува много активно, това е лятната заетост.
И вижте какво, как разсъждават нашите организации, които са на целта декларация. Ако ние предоставим на българите ваучери с дофинансиране от страна на държавата, то те ще могат да почиват на територията на страната ни, което ще задържи служители в комплексите, в които ще почиват тези българи. И тези служители няма да отидат на борста, където да товарят социалната ни система. И по този начин аз смятам, че хем ще запазим продукта ни, хем ще се починат българите и ще се заредят с енергия и имунитет. Знаете, че е много важно да има почивка на море за това нещо. И по този начин ще подпомогнем много бранша. Мисля, че решението е много добро и се надявам да бъде подкрепено. Да. Като цяло, какви са очакванията ви, господин Димитров? Ще бъде ли спасен летният туристически сезон в България? Ето Турция вече се заговори, че от средата на май нещата ще започнат да си влизат в ритъм. Дори една от големите авиокомпании там вече предвижда пускането на международни полети от 20 май. В нашата страна какви са така очакванията? Лично вашите? Лично моите очаквания са за един късен сезон, ако го има. Говорим оптимистично, средата към края на юни, началото на юли. Аз мисля, че е малко така доста оптимистичен вариант Турция да отворят средата на май. Сами виждате как при нас отменихме много правилно един полет, който беше от Лондон, там има огнища на зараза. Все още е рано да се, май месец е рано да се прогнозират сезон. Да. Аз мисля, че средата на юни, началото на юли ще имаме някакво начало на туристически сезон, който зависи от световната установка с COVID-19. Има ли много отменени резервации? Основно така от кои пазари, ако имате такава информация? Резервации има. Ситуацията е много динамична. Към момента са отменени повечето резервации до, може би, края на май. За юни все още се задържат, но вие сами виждате, че това е една изчаквателна позиция, която реагира спрямо мерките и спрямо разпространението на заразата. За щастие големите държави, като Испания, Италия, вече Германия особено, Австрия, започват да стабилизират ситуацията при тях, намаляват заразените, намаляват смъртите. Ще виждате в Италия колко паднаха, в Испания. И това ни обнадеждава, че може да се ограничи заразата и да се пътува. Ако се пътува, вече възникват няколко въпроса. Един от които е, ще бъде ли отворено европространството за чужденци от по-далече. Говорим за Руска федерация, говорим за някакви азиатски държави. Възниква въпроса, ще бъдат отворени самите граници на държавите. И има няколко нива на развитие. Просто трябва да изчакаме и да видим, но аз ставам все по-оптимист, защото намалява заразените. Това е много добра новина. Това със сигурност е нещо обнадеждаващо. Може би в края на нашия разговор, господин Димитров, като едно обобщение с няколко думи, с какви конкретни мерки може да бъде спасен летния туристически сезон? И да, всъщност да коментираме точно това. Основните, най-основните мерки? Най-основните мерки, те са вътрешни и външни. Вътрешните мерки са да осигурим заетост още на служителите, които не са освободени. Дали са с механизми 60/40, които не са много практични за нас, но може и други механизми да бъдат приети. И външен да стимулираме туристи, които вече са запазили почивки, да не отменят, и да стимулираме тези, които са около нас, като премахнем визи и облегчим, да дойдат в България. Но тук искам просто да кажа във вашия ефир, че има сектори, които останаха някак в сянка от цялото това нещо, и един от тия сектори това е аниматорския бранш, тъй като за там абсолютно никакви мерки не са предвидени. Аниматорите, знаете, са много голяма част от почивката на всеки един турист. Трудно се обучават и лесно се губят. Това е много, за мен е много важно, и те, ние, защото аз имам досег много с анимация, като собствената фирма за анимация, ние не получаваме абсолютно никаква подкрепа в това направление. Ще пишем също писмо и в тая насока, и екскурзоводи също, вие знаете, там също са много... Те са доста засегнати в случая, да. Да, аниматорите и екскурзоводите вървим ръка за ръка. Но аз съм оптимист за сезона, накрая мога да кажа. Надявам се топлото време и Господ да ни помогне да ограничи този проблем и да се радваме на едно късно, но все пак някакво лято.
Да се надяваме наистина, господин Димитров. Завършваме оптимистично нашия разговор. Аз ви благодаря изключително много за това включване. Желая ви успех и здраве. И аз също. Благодаря ви. Чухте, уважаеми зрители, какво сподели господин Илин Димитров, председател на Варненска туристическа камара. Предложение до министър Николина Ангелкова, до Министерството на туризма за справяне с кризата. Зелени коридори за автобусен туризъм с съседните ни държави. Така въвеждането на COVID-19 фри сертификатите, което според господин Димитров е възможно и приложимо и у нас. И също много важен момент е рекламата на дестинация България точно в един такъв момент.